Посетители, аз съм Пигми Петков. Добър вечер и от мен, Преслани Салич. Вие сте с 8 гъст седи. Днес ще ви запознаем с един човек, който е преустроил къщата си за селски туризъм. Това е Бай Стави. Той е от село Добролево. Добър вечер, Бай Стави. Добър вечер. Ще ни разкажеш ли какви са цените в твоята къща? Фичи. Разкажете ни, например, колко струва пришиването или храната. Това ли? Те го стеноразписо, като скоби са отторил пояснения за по-наясно. Спане, отдаята си излетна към товарата, 2 ля на кревата. Отдаята си излетна към Тодворо, 1,50 пак на кревата. И двете такси са независимо за мъжко или женско, ама ако някой ми фана окото, мога да направим отстъпка с някакви процентове. И ядане. Закуска пържени филии с кисело млеко, една паничка. Обед, пържена лютеница, пръшки с боб, картофена чорба и компот. Всеки път различно, само компот е секогаш. Вечеря, яйцета на очи, ели бъркани и всеки път различно. И една малечка шльокавица, пожелание на клиенти. Смезе, туршия, алетоска, домат и краставица. Всичко най-на 2,50 на ден на човек. Ако някой ден ми ареса компанията, мога да пусне по една кайсиева така за без пари. Хигиенски нужди. Ако някой му се прикъпе случайно, може летоска обарата, взима с цинково корито. Сладка вода от хотел. И от двата случая предвиждане търкане на гръб. Ако търка глигорица, таксата е 1,80 лв. Ако търкам язе, таксата става на 1,50 лв, защото аз съм по-як. Ако някой си ми зъбите случайно, да си носи паста, що от Добролево няма. Ние заран като се нажабурчиме с шльокавица, ние не фащаме микробе. Сапун няма нужда да се носи, нямаме ператен. Не се пеняйка гръцки, ама и той е хубаво от него. Благодаря, че ни разказа за това. А сега ще споделиш нещо за самия туризъм. Я къде да одим? Туризъм и други такива... Сещате се. Отива ни за връщане, до гората за гъби. Ели е така, само за разходка. 1 лев на там, 1 лев на вам. Става на въпрос за пеша. Ако е с яздене на магаре, таксата е всеки път различно. Защото трябва да го пазарим. Издойване на коза или овца с инструктор глигорица 80 стики. Издойване на крава пак така 1,20 лв. Цепене на дръв с манара инструктор язе 2,50 за кубик. Копане с малечко мотиче от Воро 1,10 на леха. Копане с сащинска мотика на кукурус или лозе 2,20 на ред. Чистене на кочената на прасето Гошко 80 стики. Изпъргане на торото Боро до улицата 1,40 на количка. Забележка. Мола. Да. А за чужденци цените какви са? Същите ли са? Ако дойде чужденец или чужденката, зависимост от къде, смисъл от държавата, таксата веднага се преобръща в еврота на същите цени. И да си вод превеждач от ние от Добролево, други езици не знаем. Добре дошли на уназе! Благодаря ти, Бай Ставри. Надяваме се интереси към селския туризъм и по-точно към твоята къща да порасне... Па ще нарасне,